Създаването на общинско предприятие Чистота е нелека задача и това се изнаяло още когато Общинският съвет е взел това решение, каза пред журналисти днес кметът Любомир Христов. Той подчерта, че тогава е било ясно, че за започване на работа на предприятието е трябвало да бъде изтеглен заем от 6 милиона лева, но заради големите непредвидени разходи на общината по други пера се е наложило финансирането да става поетапно и със собствени средства. Не можеш да коментираш темата с буклука, когато е имало едно работещо предприятие и е продадено за жълти стотинки. И сега да питате какво става с предприятието. Да, лесно се руши, но трудно се създава. И има някои хора, които имат способност да рушат, но не да създават. Любомир Христов посочи, че след прекратяване на концесията с Титан БКС, чистенето на града е поевтиняло с близо 2 милиона лева годишно. Градоначалникът взе отношение и по повод упреците на социалистите за голямо забавяне при създаване на предприятието по чистота. В условията на търга сме записали, че 3 години е максималният срок, но с предизвестие от един месец ние прекратяваме договора на определената фирма. Знаете, че пак сме разделили града на две. И съответно може да играе всяка една фирма, може да играе за един от районите. Когато станем готови, имаме ресурса от хора, имаме техниката, ние ще прекратиме на една от фирмите, която ще питам всички вас, която смятате, че чисти по-лошо, ще прекратиме нейния договор и ще започне общината да почиства. Предпоставки за забавянето са тромавите процедури по закупуване на автомобили и съдове за смет, както и големите непредвидени разходи, които само от началото на годината възлизат на 3,5 милиона лева.